Студио Близнаци. Спомените при нас оживяват. Здравейте на всички приятели, близки и роднини. Ние, кралското семейство, искаме да ви покарим не на VIP кръщенето, а на кралското кръщене на нашите принцеси, принцеса Ивана и принцеса Красимира. Тържеството ще се състои на 29 август 2024 година от 18 часа в ресторант Версай. А за вашето добро настроение ще се погрижи оркестър Стерчо Бен с още много изненади. Ще има подаръци. Заповядайте, очаквам ви да се забавляваме. Купона ще е на Макс. Здравейте на всички приятели и фенове. Кралят и кралицата канат всички приятели, познати и родини на тяхното кръщене на техните деца, принцеса Ивана и Красимира. Ресторанта е Версай на 29 август 2024 година. Оркестър Стерчо Бен ще бъде там за вас. Заповядайте всички на 29 август. Y sos que va a andar con nosotros.